Здравейте хора, аз съм Адър Базака и това е 30 епизод от моята Майнкрафт поредица и днес отново ще търсим Редстоун, защото аз, както ви казах в предишния епизод, 29, ще се направя на стънка, не както днес нощни лампички с ръчки, дето са всички де, ами само с една ръчка за святкат всички, така ще е по-добре мисля. И сега се го направя. Първо малко редстоун ще събера, защото той ми е нужен. Аз съм 46, който е изключително много ще ми стигне, но за всеки случай аз ще взема още малко. Само чуете един глас, ама спокойно. След малко ще спре това. Чакайте, че прекъх. Така. Въпросът сега продължаваме копането. От тук да стигнахме. Така. Аз съм до бедъка. Не мисля, че до бедъка съм най-много редстоун. Аз така се знам, но не е вярно, защото аз никога не казвам реални неща. Значи искам да махна тук. Искам да съм. Аз нямам и кирка, освен диамантената, да ама първо си иска батария. Диамантената много не ми се хаби, макар че може майчета диамант. Не съм много сигурен. Значи имам 4 диаманта. Да, 4 диаманта. Значи аз имам един самта и доста редстоун. Аз съм замислил редстоун ми доста айрон. Така. Добре, няма нещо. Ето редстоун се го направя. То 2 блока. Соко не може да се скача. Колът. И сега откъде се излиза. Чакайте са. Хора. Са много такова. Така, хора. Стоп малко на пауза и се връщам след малко. Здравейте. Чакайте малко. Така, добре хора. Съжалявам за тези паузички, ама нямаше как. Сега да се измъквам. Така. Ето тучка. И замъкване. Това път не различа. Знаете какво хора? Тому не има много кобълстон. Така. Чете видя нещо. Добре, нямам това нещо, ама... така да не го бъркам, защото... Така, почти се изкачихме. Той не знам, на още ден... Къде да е? Няма им тия ресува. Пътен какъв енчант беше... На тъп енчант. Но все пак е... Седна няма... Къде е колечката ми? Тук ли? Къде е колечката ми? Вау, хора! Не знам. Къде е колечката ми? Хора, къде е колечката ми? И тук я няма. Не знам къде ми е колечката. Чончката е била, да, тук е. Да не изчезна. Значи, да се направя само от тук. Не. Тук да е по-точно, защото това се моята лева така. От тук не е светка на едно ми всичките. Това махам. Няма да избадата. Да се бъде.
бързо. Клетъчки, не знам за кого да направях, ама за начало беше така. Обаче пък сега съм направил малко по-различен начин. За кого клекнах. Значи са... добре. Сега довънка. Имам блокове. Ау. Имам всичко. Само не знам къде ми е возилото. Така, ето ги. Ръчката ми се пада тук. Ръчката ми се пада тук. Аз сега предполагам щупи. Да. Значи няма нищо. Има ръчка. И изобретена система. Лесна, проста. Пасулска. Даже. Готово. Би трябвало да е готова системата. Сега да затворим. Да видим. Много проста системка. Каквото исках да го направя. Къде се? Където си искам да убия. Защото съм пич. Тази система трябва да фиксна някак си, защото нещо е прецакано. Значи тук е това. Така. Какво? Какво има, бе? О, да! Стих се хора. Това е на нас поставям бадвата, която е... Ще пишем си едно. О, добра бадва. Това е добра бадва. Не, ще бъде включено. И отивам отвън. Това също трябва да го махна. Какво се сърсърам? Тази система беше още много проста, ама нещо не стана. Много тъпо. Аз направих тази по-хубаво. Това че е по-трудно. Защо не работи? Аз сещам се защо не работи. Те не може да работят бе. Това да го случи. Така. Няма числото, точно моето лого беше това, майде. Това беше на митко лого. Трябва да се разтоваря някои неща. Качето често ми е пълен. И това не ми трябва нещо. И това. Това. И другите неща ви трябват. А все как да го направя точно така, бе. Ужас. Да направя или на това, или как. Да. Усечих се хора. Един вариант, само че на тези на мястото се поставя кабелстоун. Да стане по-хубаво. Се стане по-добре. Нещо като шахматно. Нещо като шахматно. Не шахматно. Кирка. Така. И сега. Става де. Едночко. И това тук също се го махна. Не, това няма смисъл да го махам. Поставили се. Так. Понеже се щупа еквата. Това е поставено. Так, так. Так.
Светна ли? Да. Сега отивам за дървава. И това си бъде всичко за този епизод. Ма трябва да действам, че скоро свършим клипа. Не, това долу няма смисъл. Само ето. Така. Така. И така. След това се маха. Влизаме вътре. Влизаме вътре. Малко се спа клипа на пауза и след малко свърши. Така, добре. За вече пак. Сега. Това тук така се стои. Е така празно. Да, така. Е така. Само едно такова дело и така се светва. Е така. Така мисля, че добре. Да. Вижте, някакви неща са ми изчекали. Тук трябваше да има. 2 глоустоун. Сложа. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Добре. Това не е така. Чакай. Нещата. Так, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Така трябва да даде. Аз пътъках нещата. Така. Е, това трябва да стане. Така. За ви светна, защото е нощ. Легна да спа. И се ви кажа чао. Абонирайте се. Харесайте клипа, ако ви е харесал. И чао.